Ремакс предлага редови къщи в село Гормазово, всяка от 315 квадратни метра РЗП с прилежащ двор от 215 квадрата на прекрасна локация с изглед към планината. На първия етаж се намира входното антре с тоалетна за гости и голяма стая, предвидена за всекидневна и кухня, слънчева и с високи тавани. На втория етаж са обособени 3 отделни спални, като най-голямата, родителската, е с баня и тоалетна към нея. Партерният етаж на къщата е 100 квадратни метра с обособено складово помещение, самостоятелна баня с тоалетна, помещение за сауна и просторна всекидневна, втора, която е с излаз към двора. Село Гормазово е част от община Божурище и се намира на 15 минути от София. Отличава се с изключително чист въздух, тишина, спокойствие и прекрасна природа. Всяка къща разполага със собствен гараж и паркомясто. За повече информация и огледи, обадете се!